Правила при въвеждане на текст. При работа в текстообработващата програма Microsoft Word, текстовият маркер или курсорът отбелязва мястото в документа, откъдето ще започне въвеждането на нов текст. Редът, в който се намира текстовият маркер, се нарича текущ ред. Правила за използване на интервалите. Интервал се използва като разделител между думите. Интервал се поставя преди отварящата кавичка и след затварящата кавичка. Интервал се поставя преди отварящата скоба и след затварящата скоба. Вътре в кавичките не се оставя интервал между кавичката и текста. Вътре в скобите не се оставя интервал между скобата и текста. Интервал се поставя винаги след препинателен знак и никога преди него. Интервал се поставя преди и след знаци като плюс, минус, равно, умножение, деление. Неправилно е поставянето на два или повече интервала един след друг. Правилно е да не се оставя интервал при изписване на проценти. Неправилно е да се оставя интервал между числовата стойност и знака процент. Задължително се оставя интервал при изписването на дати, мерни единици и техните числови стойности. Изключение от правилата за интервалите. Интервали не се поставят в случай като тъй наречен, т.е. тъй нататък. Правила за писане на тирета в текст. Интервал не се поставя преди и след късо тире, което се използва при степенуване между думата и частицата, по, най и някои части от речта. Интервал се поставя преди и след дълго тире, което се използва като разделител на отделни части от изречението. Програмата превръща автоматично малкото тире в дълго при правилно изписване. Писане на текст в един абзац. При текстообработващата програма Microsoft Word, преминаването на нов ред става автоматично. Ако думата, която въвеждате, не може да се събере на реда, тя се пренася в началото на следващия ред. Въвеждането на нов абзац става като се натисне клавиша Enter от клавиатурата. Главни букви в текст с клавишите Shift и Caps Lock. Главните букви се въвеждат, като се натисне и задържи клавиша Shift от клавиатурата и съответната буква. За да пишете постоянно с главни букви, се натиска еднократно клавиша Caps Lock от клавиатурата. Изключването на този режим става с повторното натискане на клавиша Caps Lock.